Васил Левски е една от най-ярките личности в освободителното движение. Неговият висш идеал е България да бъде чиста и свята република, в която всички да имат равни права, независимо от етническата си и религиозна принадлежност. Апостолът е интересен и с историята, която създава, но и с изборите, пред които е изправен. На тях е посветена новата книга на професор Ивайло Христов «Васил Левски. Драмата на избора», която той ще ни представи сега в нашето студио. Добро утро, професор, и честит празник. Добро утро, честит празник. Благодаря за поканата. Радвам се, че съм тук при вас. Ние също се радваме, че сте при нас. Кажете ни за вас какво е 3 март. 3 март е един от най-светлите празници. Поставя началото на еманципирането на българската държавност и излизането на картата на България, на картата на Европа. И се очудвам защо има такива инициативи той да бъде отменен като национален празник, при положение, че ако нямаше 3 март, няма да има нито 6 септември, нито независимостта, нито който е да е друг празник. И същевременно 3 март е несъществения блян на Сан-Стефанска България. И не случайно той се празнува като национален празник, защото фактически границите, които очертава 3 март в предградието Сан-Стефано, са границите, които са маркирани в фермана, с който се учредява българската екзархия през 1870 година. И епархиите, върху които стъпва българската екзархия, са в Македония, Тракия, Добруджа. Т.е. това са фактически етническите землища, етническите граници на България. Нещо, което по-натък се превръща в една от най-големите драми на българското национално битие до Първата световна война. Така или иначе, войните, които се водят по-натък, това са войни за обединението на България, за осъществяването на Сан-Стефанския блян, който така или иначе остава непостигнат. Професор Христов, казах още в началото в моя анонс, че Васил Левски всъщност е една от най-ярките личности на освободителното движение. Вие пишете новата си книга, свързана с него, Васил Левски, драмата на избора, която сега може да покажете на нашите зрители. Да, благодаря, ето. Защо драмата на избора? Къде е тази драма и за какъв избор става дума? Изборите, пред които е изправен Васил Левски, са човешки, екзистенциални, исторически, социални. Като се започне с това дали да продължи образованието си в Русия. Вие представете си, ако Войчо му го беше изпратил в Русия, ще ли има Васил Левски? Като започнем от това, преминем през решението да хвърли расото и да изповяда както идеала на революцията, както казва Вазов, манастира тесен за моята душа е, и се стигне до пресмъртното му желание, гроба да му е в България, всеки да го знае, нещо, което ние така или иначе не направихме. А иначе Левски е интересен интересен, защото е, може би, най-загадъчната личност в българската история. Защо? Защо е толкова загадъчен? Защото първо той много малко е оставил след себе си като документално наследство. От Васил Левски имаме някъде запазени като архивни единици 168 и 178 документа. Много малко се знае за него, което обяснимо, все пак той е бил конспиратор. За разлика от Каравелов, от Ботев, които имат едно мащабно, публистично и журналистическо творчество. После самия Левски, целият му революционен път и жизнен път е обвит с някаква такава мистерия. И не случайно той е сравняван с Спасителя неколкократно. Това идва още от Вазов. И въобще цялата му, самия той като личност не крие загадки, но неговият революционен път е спълнен с загадки. Като започне от въпроса дали той е идеолога и стратега на вътрешната революционна организация или само е практик-организатор, и се стигне до въпроса защо толкова опитен революционер, какъвто той живее в нашите представи, какъвто той вероятно е бил, и поне така го представят легендите и спомените. Отива в Ловеч, предположение, че той е знаел, че там го чакат, предположение, че той е знаел, че е възможно предателство. Самия той казва, че тълкува предателство. Може ли да изпрати друг човек, негов съмишленик, негов заместник. Не е било необходимо, защото отива в Ловеч за две неща. Да вземе архива на Ловечкия комитет и парите, които са събрани там. Това е техническа работа, могъл да ги свърши той. И ред други неща, които са тепърва, примерно, ще се уточняват. Не случайно преди 2-3 години имахме ново открити документи в османските архиви
И това е една тенденция, която би трябвало да продължи. Още повече, че вече те са дигитализирани, вярно на арабица са, но всеки би могъл, който владее език и който се интересува, да влезе в архивохранилището на Османската библиотека и да види какво е останало и въобще дали нещо е останало. Професоре, знам, че от години се вълнувате от живота и делото на Васил Левски и първата ви книга, която е публичният образ на Васил Левски, медийните полемики, обществените дебати също е свързана с него. Защо толкова голям интерес към личността на Левски? По две причини. Първо, аз дълги години, не дълги години, но 5-6 години работех с творчеството на Николай Хайтов. Имам 3-4 книги върху него. И оттам тръгва интереса. Първо върху полемиките относно гроба, които той води продължение на 20 години. Второ, защото моето родословие е от Ловешкия край. Баща му лека му пръси от Ловешкото село Сопот. Там има комитет, основан от Левски. Моя прадядо, един от членовете на този комитет, има памет на плоча. Името му е издълбано. И пък, ако искате, от чисто лична гледна точка, защото човек трябва да пише за големите дела и за големите личности по такъв начин да се опита да се съизмери с тях. И така, когато съм погледнал Левски, когато съм се докоснал до него, ми е вдъхнало една сигурност, едно спокойствие. А не случайно този портрет на тази корица, между другото искам да вметна, че той няма книга с такъва портрет, той е на художника професор Иван Кирков и е малко странен, защото обикновено Левски е рисуван като икона. Тук Левски е малко гневен, малко неспокоен. И мисля, че този портрет отговаря най-вече на неговото душевно състояние. Левски в никакъв случай не е някакъв мечтател. Той си е бил практик, революционер, пар екселанс, който много добре е познавал българската действителност. Професоре, кои са героите, които ни трябват днес? Такива като Левски, защо нямаме такива герои? Ами аз мисля, че е цяло чудо, че Левски се е родил по българските земи. Мисля, че за съжаление няма да се роди втори Левски. Така не мога да се пренасят механично историческия контекст. Ами няма в момента политически лидери като него и той затова е толкова обичан, защото той поставя егото, поставя националните интереси над своето его и се обрича на саможертва в името на едно единствено нещо – политическото освобождение на нашата страна. Това е една голяма мисия, която го е обладава изцяло, на която той се е посветил изцяло. При положение, той 4 години обикаля страната с една незарастваща рана, която получава през 1867 година във Втора българска легия. Вие представяте ли си как се минава прохода Троян, Карнаре, пеша или на кон, дори без да те гонят, само е така да го минеш. Сега с автомобил се минава, това пък какво да говорим за тези времена. Мисля, че никой не може да си го представи така, както го е живял Левски. Дори да не си гонен, дори да не си преследван. Просто е така да тръгнеш и да го миниш. Значи този човек действително е вярвал в своята мисия. Бил се изцяло отдаден на своето дело и това го е завладяло от начало до края на неговите дни. В политическата нестабилност, която се намираме сега, кой от възгледите на Левски би бил така приложим, за да може да излезем от тази ситуация, в която се намираме? Ами, че трябва повече да се работи, а не толкова да се говори. Че трябва български политически елит да живее не от политиката, а да живее за политиката. Защото в момента вие виждате, че имаме много голяма криза на парламентарната демокрация. Нежелание на политическите партии да поемат отговорност в условията на криза. Нещо, което е твърде далеч от заветите на Левски. И разбира се, самия факт, че политиката и политическата класа, ако мога така да се изразя, някакси омръзнаха на хората. Това непрекъснато ходене по избори през месец, през два, ги неглижира, отврати, направи ги индиферентни. И аз не знам, ако продължава това нещо, докъде ще стигне или няма да се повтари ситуацията от 34-та година, когато в крайна сметка са забранени поне формално партиите, те не функционират. Професор Христов, ако Левски беше политик, кое качество би искал да изтъкне най-много?
Ако Левски беше политик, той щеше да се бори за един идеал, който така или не се сбъдва. Това е за независима, целокупна и цялостна България, такава каквато е отцветана Осан-Стефанска България. И на второ място щеше да се бори за един свят на справедливостта, на толерантността, свят на достоинството, на свободата преди всичко, и то свободата не е само в нейния политически и социален смисъл, но свободата в нейния екзистенциален смисъл. Един свят, който той очертава в своите писма и, за съжаление, който остава и до ден днешен нереализиран. Той не случайно е наречен апостол на свободата, не само защото се е борил против османската власт, срещу нея са се борили мнозина други, но Левски е наречен така, защото той въплощава именно християн-демократичните ценности, които така или иначе не се случиха в българското общество, дори в периода след 1989 година. Днес, когато отбелязваме 145 години от освобождението на България, кое поставят българите на преден план? Личната си или националната свобода? Мисля, че българите поставят на преден план своите лични интереси и някакси идеята за отечеството лека по лека, колкото и жалко да звучи, избледнява. Ние все повече живеем в един дигитален свят, свят, който е тотално управляван от манипулациите на медиите, свят, който всеки си хваща някаква своя пътека, свят, който е до голяма степен отчужден. И вие виждате каква агресия съществува в момента в съвременното българско общество. Нещо, което не е характерно за българската народопсихология. Един свят, в който хората стават все по-отчуждени, все по-затворени в своите домове, в своите къщи. И жалко е, че се сещаме за националния идеал само по националните празници, само по повод на някакви годишнини. Все пак ние живеем тук повече от 13 века на тази земя. Оцелели сме, но тук трябва да наскочим след това равнище, защото нашето оцеляване е на равнището на битността, на равнището на индивидуалното оцеляване. Това може би през османското владичество ни е помагало, но този индивидуализъм, но в момента ни пречи, защото не може да се изгради едно функциониращо гражданско общество. И забележете, че кои са трите символни знака на българската идентичност? Това са хитър Петър, хитростта. Това е Бай Ганю, използването на политиката като килипир, това, което вие ме питате в момента, т.е. използване на политиката за лично облагодетелстване, политиката като бизнес, в който не влагаш нищо, пък можеш да получиш много. И на трето място това е Андрешко, това е недоверието и враждебността към държавните институции. За съжаление, Левски не влиза в тази тройка, ние сме много далечи от идеалите, които той за които той е мечтал и за които той се е борил. И пък може би в това, той е, в това се корени неговата изключителност, защото всеки или поне би трябвало да се съизмерва с неговите дела и думи. Професор Христов, това, което казва Левски, едни от неговите думи са, че един народ е силен тогава, когато е единен. Ние какво, около какво се обединяваме? Какво ни обединява днес? Ами, за съжаление, малко неща ни обединяват. Това, което липсва на съвременното общество, това е липсата на в момента. Аз, ако трябва да ми питате какъв е идеал на съвременното общество, не мога да ви го кажа. Не може идеал да бъде личното за парите, не може идеал да бъде личният успех. За съжаление, няма кауза в момента, може би в целия свят е така, в която да се виждате, че в Европа така такива дезинтегриращи процеси. Българското общество, значи, не може да има големи идеали, големи каузи в общество, което е бедно. А българското общество е така. Не може да има демокрация, реална демокрация, не фасадна демокрация, каквато е в момента в едно бедно общество, в едно общество, където ето имаше такъв случай в Родопите, майка и син умират, защото не са имали пари да се купят дърва. Каква кауза, за какви идеали можем да говорим? А ние нямаме повод, няма обективни причини да бъдем толкова черногледи, толкова зле. Намираме се на хубава територия, имаме 4 сезона, и то сезони, в които такива климатични области, които са на малка територия и в които климат е различен. Имаме прекрасни условия за туризъм,
и за морски туризъм, и за... Важното е да погледнем и позитивно в днешния ден, наистина. Ами професоре, вижте сега, значи ако трябва да... Финално само да ни кажете, кой е заветът, който трябва да си припомним от Левски днес, в днешния ден, на 3 март. Финално, моля ви. Че нашата работа няма кой да я свърши, ако ние си я свършим самите ние. Добре, благодаря ви много за този разговор.